храми за тия, които влизат в него с вяра, благоговение и страх Божий, да се изпълним с всички свети и пресвети Христо Дева Мария. Не смятам, че има нужда да обещаваме на хората нещо, защото те ни познават и виждат резултатите от нашата работа. България успя през тези години да опази страната от мигрантската криза. Виждате, Европа е залята от мигранти. Това не е така за България. Ние, като партия и като правителство, успяхме да реализираме и реализираме стотици проекти в градовете. Само в Хасково в момента се работи по 126 проекта. Само в община Хасково се работи по 126 проекта. Свързани с водопроводи, канализации, саниране на блокове, училища, детски градини, общежития, старчески дом. Предстои да започне и ремонт на зоологическия кът. Просто не мога да изброя всички проекти. Така е във всяка една община. В момента в област Хасково се изпълняват стотици проекти, финансиране от Европейския съюз, финансиране от правителство, благодарение на тази последната една година, която имахме правителство. Тоест, аз няма да обещавам нищо този път. Просто ще помоля хората да се огледат и да направят равносметка кой работи за тях, кой върши работа и кой не. Нека всички вие да служите на Бога и на народа ни и Бог да вижда това и да ви помага. Амин. Благоденствено е, мирно е житие, здраве же и спасение, и во всем благо е поспешение. Удар Господи, благочестива го и Христолюбива го царя българска го Симеона. Купуването и продаването на гласове е престъпление.